Какво става, хора? Аз съм Спайфа, днес цъкаме интернет с ProBG и сме на мап Вашингтон. Преди малко чухме изстрели от ето тази област, затова ние мислим да идем до града Такома и после да се запътим към Скорпион 7. Няма да стигнем до Скорпион 7, ама айде. Хора, да знаете, че това от сървъра лага. Да, не от играта ни, защото сървърът е прекалено претоварен. Според мен са силни на двамата. Моя е по-силен определено. Да, знам. Ето на мен спря да ми лагва. На мен почна пак. Теб-та чакаме, оу! Шматко! Ти ли целиш? Аз трябвах един път. То ти го чита като ме. Та чакам, бе! Аз трябвах един път, друг стрелвам още един. Сега трябва да идвам към тебе. Си тук, бе. Еми, айде! Ай се затриваш, ще отиваме в Такома. О, Такома. Аз виждам кола. Какво виждаш? Кола. Аз пък виждам яка. Хора, кажете му, че това не е АК-47. На който ми прилича на АК-47 не е верно. АК-47 е оранжева. FCS оранжева. И тук е оранжева. Тук няма АК-47. Има. Държиш я? Напротив, това не е АК. Хора, напишете в коментарите него дали това е АК. Може ли изстрелите? Нищо не съм чул. Стрелят от бреговете. Ела да плуваме, натам плуваме към Рандом Бридж ми, ще ходим до военната база. До Скорпион 7. Не, Скорпион 7 е нагоре, нагоре чухме изстрели. Има някакви жълти лампички. Новите апдейти добавят яки неща. Потопяване под вода. Напротив. Храсти, дрехи. Тия храсти и дрехи не са от това кажи го. От апдейти са направени. Да, от апдейти са направени. Аз последно играх интернет преди няколко години. Добре, тук има бодливи огради. Мама му. Не ги допирай. Не ги допирай. Може да ги допера. Ще умреш. Да, човек, с колко е сложил, бе. Ама без някой настрелна. Човек, аз умирам. Ама не се допирай до оградите. Ама това ми е такова, ще автоматично аз се натискам до ато. И дори не поглеждай към тях. 31. Кървиш ли? Да. Човек, ако умреш... Няма къпа, знаеш ли? Има. Ето има. Ето. Бързо! Течка! Течка, течка, течка! Течка, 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 течка! Бързо! Спасих се. Колко кръв? 80. Идвай, не сме натам, мой човек. Насам сме, къде плуваш, бе? И къде плуваш? Няма наклонена черта. Какво ще стане? Али! Това китовете ли са? Не, и всички команди. И всички китове. Жалко те оръжие. Отдолу в описанието ще има IP, даже и порт.
Трябва да излизат със спорт, бе. Там има човек. Ето, яко оръжие имам. Моето е яко, ако се фукаш. Ще ли целиш? Не. Да. Не, да. И мене, нали? Тук ме оплаши. Чакай. Какво е това там? Движеща се кола! Хора, кажете ми, че виждате как мърда. Аз виждам. Идем ли да го килнем? Изпрях фаровете. По-добре да не ходим, защото е прекалено тъмно. Луната е едва още по средата. Тук има някаква мизерна къща. О, не видял. И ето военната... Не, това е летището. Не по-добре да не ходим. Това е летището. По-добре да идем до Кола! Имаш ли туба с гориво? Кой ли има? Не. Ли оцели? Да. Убих го! Браво! Да видим какво има. Знам, че определено повечето неща са за мене. Защото аз го убих. Искам водата. Ще звъни след малко. Що? Що ми звъни? Напиши му, че снимаме. Не мога, човек, ти му напиши. Имаш ли пълнители? Не, мани, знам, че ни трябва определено нещо за светлина. Имаш такъв за това оръжие пълнител. Човек, аз имам кожа за 2 легла. А, не, заедно. Имаш ли такъв пълнител, дете аз държа такова оръжие? Изпълнител. Ей, и това оръжие е неговото! А, ти ли? Хора, човек... Дропни ми го, аз го убих тоя. Добре, човек, аз трябва да отидем до туалетна. Той ще прави малко компания на хората. Дропна ли го? Да, Да. прави малко компания на хората. Ако има. Чакай, нито ли има гориво, има карен. Не, няма. Значи ме пази. Окей. Не мога, човек, аз трябва да спирам. Може да е малко рандом, но чао. Ами вас. Колко минути е твоя клип? Я знам. Ма това беше смешно как го убих. Той почна да стреля тебе и не те оцели, после аз го убих. Да, я го ударих, я го целих. Да. Аз и следвам. Purchase Ventile Buy Help. Чакайте, хора, да видя как се купува кола. Auto Purchase Ventile Buy V.Desert Oil Buy V.94 Buy V.94 Please to buy one dessert. Так. Нашия приятел не си личи главата му. И взел ми и нощните очила. Това са канахализъм. Ауи, триок. Няма заглушител сериозно ли?
Скрил съм се в краката му, аз съм като му пола. Крафт, муниции. За револвера не ми трябва. И добре, са повече патрони за мен. Беге! Сам седа тука, бе! Триоко създание. Това е, хора. Това ще е клипа. Коментирайте, харесайте, оценявайте. И до скоро. До следващия път. Кажете на какво да снимам. Бай-бай!